Здравейте! Искам да ви представя Георги Плешков, с когото се запознах съвсем наскоро. Срещнах Георги на едно събитие в центъра на във Варна на 13 май, а той ми подаде флаер, свързан с човешките права. Заинтересувах се и поканих Георги да разкаже повече, тъй като темата ми се стори много интересна и важна. За повода и причината за провеждането на това събитие, на което го видях. Събитието е част от международна инициатива в подкрепа на човешките права. Здравейте, Георги, как сте? Здравейте, благодаря, добре съм. Благодаря ви, че се съгласихте да разкажете повече за темата, която ще говорим сега. Преди да започнем същинския разговор, ще ви представя Георги само с две изречения. Георги е на 43 години, работи в сферата на дигиталния маркетинг и реклама, но е посветил живота си на кауза, свързан с нарушаването на човешките права или, както вие сам казахте, с най-голямото нарушаване на човешките права в съвременната история, съвременната човешка история. Георги е член и на водеща медицинска организация в света за етика в областта на трансплантациите, лекари срещу насилственото отнемане на органи. А, и така, когато видях Георги на 13 май, той ми разказа много смързяващи факти, които ще се радвам да научат повече хора. Аз научих, че Китай и Китайската комунистическа партия преследва една духовна практика, наречена Фалун Дафа или Фалун Гонг, мисля, че е повече популярна като Фалун Дафа, която е основана на три основни принципи: истинност, доброта и търпение, с 5 медитативни упражнения. А духовната практика е популярна почти в целия свят, в 100 държави по света и се разпространява абсолютно безплатно. От разказа на Георги разбрах, че той също е практикуващ. Затова сега ще ви помоля, Георги, разкажете ми повече, от колко години практикувате тази практика? За първи път научих за Фалундафа през 2004 година и се занимавам по-сериозно с нея от 2009 година насам. Какво ви прилече да практикувате фаундафа? Защо избрахте точно нея? По времето, когато се срещнах с практиката, имах интерес към медитация. Постепенно се запознах с философията на духовната практика, която също много ми допадна и така започнах да се занимавам по-усърдно. Добре, търсиш човек, който търси баланс и го намира в фаундафа. Как се промени живота ви след фаундафа? Какво най-ценното от фаундафа взехте вие е най-ценното за вас? Най-ценното за мен е, че лично аз разбрах смисъл на живота за себе си. Също така в голяма степен подобрих отношението си с другите хора и води един по-балансиран и хармоничен живот. Доколкото разбрах, Фаундър е бил изключително популярен метод за самоусъвършенстване в Китай през 90-те години. Самото правителство е насърчавало своите граждани да практикуват практиката за многобройните ползи от нея. Тогава на всеки 13-ти китайец е бил практикуващ практиката. Защо и как се случва в един момент с толкова позитивни отзиви за практиката да се превърне в враг на ККП и започне преследването? Фалундафа, също известна като Фалун Гонг, е традиционна практика за самоусъвършенстване, която се разпространява публично в Китай от 1992 година. Първите години, както споменахте, правителството и целият държавен апарат, включително медиите, подкрепят и промотират духовния метод заради положителния ефект върху здравето и морала на хората. През 1999 година обаче правителството на Китай прави проучване и установява, че между 70 и 100 милиона човека в Китай се занимават с Фалун Дафа. По това време членовете на партията са между 60 и 65 милиона и ККП вижда заплаха за властта си при толкова голям брой свободомислящи хора. Тогавашният лидер на партията и държавата Цян Цземин решава, че по негови думи трябва да елиминира Фалун Дафа. Директната му заповед е: опетнете репутацията им, съсипете ги финансово, унищожете ги физически. Започва повсеместна пропаганда, че Фалун Дафа е нещо лошо и както до вчера телевизионните водещи са хвалили практиката от 1999 година,
от 20 юли 1999 година, ако трябва да бъда по-точен, до ден днешен всички държавно контролирани медии очернят Фалун Дафа. На много от практикуващите са им спирани заплатите, пенсиите, децата им са лишавани от възможността да посещават училища, университети. Други пък директно са затваряни в трудови лагери, затвори, психиатрични клиники с нагласени съдебни процеси, защото те не са извършили никакво престъпление. Но най-жестокото от всички изтезания, на които са подлагани, е насилственото отнемане на органи от живи хора. Това престъпление срещу човечеството се извършва в цивилни и военни болници в цял Китай. Насилственото отнемане на органи, всъщност, това е най-голямото, което аз споменах, което вие ми споделихте. Това е най-голямото нарушаване на човешки права в съвременния цивилизационен свят. Само много важно нещо да уточним. Практикуващите по никакъв начин не са искали, аз доколкото се запознах, те по никакъв начин не са искали властта на Дзян Замин, нали, нямат никакви политически амбиции. Накратко да уточним. Не практикуващите. Фаундафа има много, така, ако мога да кажа, рехава структура. Нямаме някакви членски списъци или нещо такова. Нямаме политически амбиции, не се занимаваме с търговска дейност. Всичко е на абсолютно доброволни начала при нас. Това преследването и отнемането на органи случва ли се към днешна дата? Да, за съжаление, все още продължава и до днешни дни. Тъй като времето ни напредва, много за кратко ще ви помоля да ми отговорите. Света, как демократичният свят, демократичните държавите с трайна демокрация, как реагират на това зверство? Фактите за преследването излизат на бял свят малко по малко, въпреки че ККП се опитва да ги прикрие с всички възможни средства. Европейския парламент прие редица резолюции с призив за спиране на преследването на Фалун Дафа, прекратяване на насилственото отнемане на органи и незабавно освобождаване на всички така наречени затворници на съвестта. Последните две резолюции са от 2022 и 2024 година. Службата на Върховния комисар на ООН за правата на човека изрази тревогата си от твърденията за насилствено отнемане на органи в Китай през 2021 година. Конгресът на САЩ също прие резолюции през годините, като наскоро гласува и закон, наречен Закон за защита на Фалун Гонг. Редица държави, сред които Израел, Италия, Испания, Белгия, Великобритания, Норвегия, Тайван, промениха своето законодателство и вече не позволяват на техните граждани да пътуват до Китай за трансплантация. Тоест, света иска да се противопостави, прави всичко възможно, но икономическите взаимоотношения и обвързаности на държавите с Китай възпрепятстват бързото разрешаване на този проблем. И последно, много накратко да ми кажете какво правят българските практикуващи и хората като вас, съмишлениците, вашите съмишленици за тази кауза? В България работим за присъединяване на страната към Конвенцията на Съвета на Европа срещу трафика на органи. Също така организираме редовно събития, които са част от международна инициатива за подкрепа на петицията до Г7 плюс 7, като плюс 7 са други 7 влиятелни държави, други влиятелни държави в света, включително и държавите от Европейския съюз, като петицията под наслов "Спрете насилственото отнемане на органи". Тя е отворена за подписане от няколко месеца и за този кратък период са събрани над 110 000 подписа в световен мащаб. Може да се подпише на хартия и онлайн на следния адрес. Много ви благодаря. Тъй като времето ни напредва, трябва да се ориентираме към приключване. Съветваме хората, които срещат вас и вашите петиции, да не подминават този проблем, да се подписват, да бъдат се причастни, да разказват на своите приятели, т.е. да популяризират, да осветяват това много грозно деяние, което извършва Китайската комунистическа партия, за да може да се наложи така наречената преса, нали, преса информационна. Георги, много ви благодаря. Интересни неща ни разказахте. Благодаря ви.